и за рак са брои клиники. 50 доктора имало израелски в Варна, да. 48-50, четете в този чат GDP. Да, реда е такъв. Иновации, IT, медицина, хапчета там, производство. Да, аз имам такъв приятел, дето произвежда хапчета. Ми да, лицензирано е кремови такова, да, професор е, бащите му, да, дядовците му, е до там, да. Еми да. Значи израелци се свързват с екстазита, химия, прах, на хапчета, на таблетки, затварят го, штрак и фърчат едни таблетки такива. Пълнят една кофа с таблетки, ги продават, екстази. Да, всичко елементарно там. Витамини, 5 кг, около София там, нататък. Да, пак прах, в едни пакети на 5 кг директно. Право ужас ще. Ужас, то мириш на чорапи такова едно. Ужас. Много котки. Бойко Борисов е казвал, където има амфетамини, има много котки. 40-50 котки. Да, е важно да се знае. От Бойко Борисов. Да. Дето викам от сините там. Да. Където има амфетамини, има много котки. Котки, 40-50, 100 броя може да бъдат. Значи има амфетамини там. Да. Миризната да ги привлича и те настръхват така. Да. Както и, нали, като вземеш малко амфетамин и ти настръхва главата, тук космиците и ти растат космите по ръцете. Да. Ефедрина прави това нещо. Да расте. Да, там вътре. И отделно нещо беше. Защото днеска четах малко химия тук. И за домашно имаше още първи курс в ТОКа. Някоя задача, те ще говорят като китайците, значи кои били. И задачата била нещо за домашно наркотици пише. Те наркотици се смея. И още 5-6 задачи. Нали? После ще ги пусна там. Едни формулки на химията. Да, намерих се една тетрадката. Как съм писал ръкопис? Да. Оставя ги те. Да, по реда там. Значи и IT. В София имате Шварц групе. Имате